Ядосан ли си на Бог? Дейвид Уилкърсън, 16 февруари 1998 година. Вярвам, че няма нищо по-опасно за един християнин от това да носи в себе си негодование срещу Бога. При все това съм шокиран от растящия брой вярващи, които срещам, които се ядосани на Господ. Те може да не го признават толкова, но дълбоко вътре таят някакво недоволство срещу Него. Защо? Те вярват, че Той не се интересува от техния живот или проблеми. Те са убедени, че на него не му пука, защото не е отговорил на някоя конкретна молитва или не е подействал в тяхна полза. Неодавна получих писмо от млад човек, хвърлен в един от южните затвори. Този обвиняем бе някога посветен християнин, но сега казва се, че е сърдит на Бог. Той писа: Аз съм в фацка дупка и вярвам, че Бог ще ме остави тук. Някога исках да следвам Христа с цялото си сърце, но имам грях, който ме смазваше. Сексуален грях. Опитвах се да се покая, но това никога не ми помогна. Четях Библията си, учих и се молих, но нямаше полза. Моят грях винаги взимаше надмощие. И сега съм в затвора за тълго поради това. Отказал съм се от духовно воюване. Опитването не изглеждаше да се струва. Бог ме освободи от наркотици и алкохол, когато бях много повярвал, но защо не отнес сексуалните ми походи? Всяка страница от писмото на този човек бе изпълнена с огорчение към Бог. Той бе допуснал негодованието да се превърне в пълна ярост, виждам подобна ярост в сред растящ брой служители в много деноминации. Те са станали разочаровани, опарени, ядосени от Бог и сега се отдалечават от призванието си. Когато ги попитате защо, те отговарят. Аз бях усъртен, верен, давах най-доброто от себе си, но колкото повече го правих, толкова по-малко резултати виждах. Моята църква не беше благодарна. И всички мои молитви сякаш бяха на празно. В един момент усещах всичко, което проповядвах като фалшиво, защото не действаше в моя живот. Сега съм прекратил служението, докато не оправя нещата. Научил съм се през годините, че много малко такива служители се завръщат някога. Защо? Те упорстват в гнева си срещу Бога. Те казват, направих всичко както трябва, но нищо не излезе така, както го очаквах. Аз му бях верен, но той ме провали. Ужасната опасност и горчиви последици от таянето на недоволство срещу Бога ми бяха напълнени неотдавна. Наскоро започнах да чета една мисионерска биография от заглавена Еджи и не успях да я оставя. Тази изумителна история грабна на сърцето ми и я прочетах на един дъх. Бих искал да ви я преразкажа накратко, защото живо иллюстрира разрушаващата сила на недоволството и гнева в християнското сърце. През 1921 година две млади семейства в Стокхолм, Швеция, откликват на Божия призив за мисионерско поле в Африка. Те били членове на филаделфийската 50-на църква, която изпращава мисионери в различни места по целия свят. По време на една мисионерска служба тези две двойки получили товар да отидат в белгийски Конго, днешен Заир. Имената им били Дейвид и Сева Флат и Джоел и Берта Ериксон. Свея Флат била само метър и петесет и била известна певица в Швеция. Но и двете семейства се отказали от всичко, за да дадат живота си за благовестието. Когато пристигнали в белгийски Конго, те докладвали в местната мисионерска база. После взели мъчете, дълги ножове и буквално изсекли своя път в къмжащата от насекоми вътрешност на Конго. Дейвид и Сева имали две годишен син, Дейвид младши, и трябвало да го носят на гръб. По пътя и двете семейства хванали Мавария. Но те продължили напред с голяма ревност, готови да бъдат мъченици за Господа. Накрая те достигнали едно село във вътрешността, но за тях изненада хората ни им позволили да влязат. Те казали на мисионерите. Не можем да допуснем никакви бели хора тук, защото боговете ни ще се раздразнят. Така че семействата отишли до второ село, но там отново били отхвърлени. В онзи момент нямало други села наоколо. Изтощените семейства нямали друг избор, освен да се установят. И така, те изсекли едно място сред планинската джунгла и си построили колиби от кал, в които да живеят. С течение на месеците всички те страдали от самота, болест и недояждане. Малкият Дейвид младше станал болнав, а и нямали почти никакъв контакт с никой от селените. Накрая след около 6 месеца Джо и Берта Ериксон решили да се върнат в мисионерската база. Те настоятелно утешавали Флат да направят същото, но Сева не можела да пътува, защото току-що била забременява. И нейната мовария се била влушила. Освен всичко това, Дейвид казал, искам детето ми да се роди в Африка. Дойдох тук да дам живота си. И така Флат махнали за довиждане, когато приятелите им се отправили на 100 мили преход обратно. За няколко месеца свея е развила остра треска но въпреки това през цялото време тя служила вярно на едно момче, което идвало да ги вижда от едно от близките села. Момчето било единствения плот на Фуат. Той носил на семейството плодове и докато Сева му служила, той само се усмихвал в отговор. Най-накрая маларията на Сева толкова се влушила, че тя била прикована на легло. Когато дошло време да роди, тя дала живот на здравото си момиченце. Но в рамките на една седмица Свея била на прага на смъртта. В последните си мигове тя прошепнала на Дейвид, наречи момиченцето Ейна. След това умряла. Девид Флад бил силно притеснен от смъртта на съпругата си. С последни сили той взел дървен съндък и направил ковчег на сева. После в примитивен гроб в планината погреба своята възлюбена съпруга. Когато сел на гроба и той е погледнал към своя малък син до себе си, после чул от колибата плача на бебето. И изведнъж огорчение изпълнило сърцето му. В него се надигнал гняв и не могъл да го владее. Той изпаднал в ярост, викайки: защо позволи това Боже? Дойдохме тук, за да дадем живота си. Съпругата ми бе толкова красива, толкова талантлива и ето сега тя е мъртва на 27. Сега имам две годишен син и трудно мога да се грижа за него, да не говорим за бебето. И след повече от година в тази джунга всичко, което постигнахме е едно малко селско момче, което вероятно не разбира за какво сме му говорили. Ти ме провали, Боже. Какъв пропилян живот. Тогава Дейвид Флат наел няколко за водачи и завел децата си в мисионерската база. Когато видял Ериксон, той избълвал гневно. Заминавам. Не мога да се справя сам с тези деца. Взимам сина си с мен в Швеция, но оставям дъщеря си. Така той е оставил Ейна на Ериксон, за да я отглеждат. През целия път обратно до Стокхолм, Дейвид Флат стоял на палбата, кипейки от яд срещу Бога. Той би казал на всички, че отива в Африка да бъде мъченик, да спечели хора за Христос, независимо от цената. И сега се връща като победен и съкрушен човек. Той вярвал, че бил верен, но че Бог го възнаградил с пълно пренебрежение. Когато пристигнал в Стокхолм, той решил да се занимава с внос на стоки, за да търси щастието си. И предупредил всички около себе си никога да не споменават Бог в присъствието му. Когато те го правили, той изпадал в ярост. Венете на врата му изпъквали. Накрая той започнал да пие много. Скоро след като напуснал Африка, приятелите му Ериксон починали внезапно, вероятно отровени от местен вожд. И така малката Ейна била предадена на едно американско семейство. Едни мили хора, които познавам, Артър и Ана Берг. Берг взели Ейна със себе си в едно село, наречено Масиси, в Северен Конго. Там те започнали да я наричат Еджи. И скоро малката Еджи научила езика Суохили и си играела с децата в Конго. Сама през по-голямата част от времето Еджи се научила да играе въображаеми игри. Тя си представила, че има четири братя и една сестра. И им дала въображаеми имена. Тя нареждала масата на своите брата и им говорила. И си представила, че сестра непрекъснато е непрекъснато я търси. Когато Берг се върнали в Америка за отпуск, те взели Еджи със себе си в областта Миниаполис. И станало така, че останали там. Еджи пораснала и се омъжила за Дюей Хърст, който е по-късно станал президент на Северо-Западния библейски колеж, училището на асамблеи на Бога в Миниаполис. В продължение на години като възрастна Еджи се опитвало да се свърже с баща си, но без резултат. Еджи изобщо не е знаела, че нения баща се бе оженил е повторно. Този път за по-малката сестра на Сфея, която нямаше сърце за Бог. И сега освен Еджи имал пет деца, четири сина и една дъщеря, точно както Еджи се представеше. По това време Дейвид Флат се бил отдал и цяло на пиянство, зрението му се влушило сериозно. В продължение на 40 години Еджи се опитвал да открие баща си, но писмата оставали без отговор. Накрая библейското училище дало на нея и съпруга и двупосочни билети до Швеция. Това щяло да й позволи да потърси баща си лично. След като прикосили Атлантика, семейството имало един ден престой в Лондон. Те решили да се разходят и така минали по край Роя Аб... И така минали по край Роя Холл. Хол. За тяхна радост там се провеждала мисионерската конференция на 50-та асамблея на Бога. Те влезли вътре, където чули проповедник Негър да свидетелства за великите дела, които Бог вършил в Заир. Белгийския Конго. Сърцето на Еджи поскочило. След службата тя се приближила до проповедника и го попитала. Познавали ли сте някога мисионерите Дейвид и Свея Флат? Той отговорил. Да. Свея Флат ме доведе при Господа, когато бях малко момче. Те имаха бебе, момиченце, но не знае какво става с нея. Еджи възкликнала. Аз съм момиченцето. Аз съм Еджи. Ейна, когато проповедника чул това, той стиснал ръцете на Еджи, прегърнал и заплакал от радост. Еджи трудно можела да повярва, че този мъж бил малкото повярвало момченце, на което майка й била служила. Той бил пораснал и станал мисионер, евангелизатор в собствената си страна, която сега включваше 100 000 християни, 32 000 мисионерски бази, няколко библейски училища и болница с 120 легла. На следващия ден Еджи и Дюейн тръгнали за Стокхолм и веста за тяхното идване вече била разнесена. До този момент Еджи знаела, че има четири братия и една сестра. И за нейна изненада трима от братите я поздравили в хотела. Тя ги попитала, къде е Дейвид, по-големи ми брат? Те само посочили към самотна фигура, стояща в един стол от среща в лоето. Нейният брат Дейвид младши бил със сухрен побелял мъж. Подобно на баща си, той бил допуснал огорчението и почти бил разрушил живота си с алкохол. Когато Еджи попитала за баща си, братята и пламнали от гняв. Те всички го омразили, никой от тях не бил говорил с него от години. Тогава Еджи попитала, ами моята сестра? Те й дали телефонен номер и Еджи веднага се обадила. Сестра й отговорила, но когато Еджи й казвала кое е тя, линията внезапно прекъснала. Еджи се опитала да се свържи отново, но без резултат. Не след дълго обаче сестра й пристигнала в хотела и се хвърлила на врата й. Тя казала на Еджи, «Пред целия си живот съм мечтала за теб, Разгръщах карта на света, слагах малката количка върху нея и се представих, че карам навсякъде, за да те открия. Сестрата на Еджи също презирила баща си Дейвид Флат, но тя обещала да й помогне да го открие. И така те се отправили към един бедняшки квартал в Стокхолм, където влезе в порутена постройка. Когато почукали на вратата, една жена ги покани вътре. Там навсякъде се търкали бутилки от алкохол. И лежащ на едно походно легло въгъла бил нейния баща, някогашният мисионер Дейвид Флат. Сега той е бил на 73 и страдал от диабет, имал също инсулт и преде на двете очи. Ечи паднала до него, плачейки. Татко, аз съм твоето момиченце, което ти оставай в Африка. Старецът се обърнал и я погледнал. Сълзи потекли от очите му. Той отговорил. Никога не съм искал да те оставям. Просто не може да се справя с двама ви. Ечи отговорила. Няма нищо, татко. Бог се погрижи за мен. Внезапно лицето на баща й се помръчило. Бог не се погрижи за теб извикал той. Той разруши цялото ни семейство. Съведени в Африки и после ни предаде. Нищо не излезе от престоя там. Това бе пропиляване на живота ни. Тогава Еджи му разказала за негра проповедник, който току-що бе срещнал в Лондон и как страната е била евангелизирана чрез него. Всичко това е истина, татко, казала тя. Всички знаят за малкото повярвало момченце. Историята била тиражирана във всички вестници. Изведнъж Светия Дух паднал върху Девид Флат и той се пречупил. Сълзи на мък и покаяние потекли по лицето му и Бог го възстановил. Скоро след тяхната среща Дейвид Фот починал. И въпреки, че се бил върнал при Господа, след себе се оставил само разруха. С изключение на Ейджи, наследството му било пет деца, всичките не спасени и трагично огорчени. Ейджи записала цялата история, но докато работила върху нея, тя заболяла от рак. Веднага, щом като приключила списането, тя отишла при Господа. Това послание е за всички, които вярват като Дейвид Флот, че имат право да бъдат ядосани на Бог. Дейвид Флот е прототип на много християни днес. Те са били разочаровани, обезсърчени и сега са изпълнени с гняв към Бога. Библията ни дава пример за това в книгата на пророк Иона. Подобно на Дейвид Флот, Йона получи мисионерско призвание от Бог. И той отиде в Ниневия за да проповядва послание на осъждение, което Бог му даде. Градът ще бъде разрушен след 40 дни. След като предаде посланието, Йона седна на хълма, чакайки Бог да започне унищожението, но когато 40 дни минаха, нищо не се случи. Защо? Не небе се покая и Бог промени решението си да я разруши. Това обаче е доса Йона. Той извика Господи и Ти ме предаде. Ти положи товар в сърцето ми да дойда тук и да проповядвам осъждение. Всички в Израел знаят това, но сега си променил всичко, без да ми кажеш. Изглеждам като фалшив пророк. Йона седна нацупен под горещото слънце, разневен на Бога. При все това, в своята милост Бог направи да израсне едно растение, което да предпазва Йона от горещината, за да бъде сянка на главата му и да го облегчи от скръпта. Думата скръп тук означава недоволство, разочарование. Казано просто Йона бе нескърбен, защото нещата не вървяха така, както бяха планирани. Бог беше променил своя курс и гордостта на Йона бе наранена. Е тук е мястото, където най-често започва и роста срещу Бог, с разочарование. Бог може да ни брезове да вложи товар в нас и да ни изпрати, но може да направи промени без да ни включва в суверенния си план. Тогава, когато нещата ни вървят така, както сме ги планирали, можем да се почувстваме подведени или предадени. В такъв момент Бог разбира нашите викове на болка и объркване. В края на краещата нашия вик е човешки. И той не се различава от вика на Исус на кръста. Отче, защо си ме оставил? Но ако продължим да подхранваме негодованието в духа си, то ще прерасне в ярост вътре в нас, и Бог ще ни попита същия въпрос, който зададе на Йона. Добре ли е да не годуваш? С други думи, мислиш ли, че имаш право да бъдеш толкова едосан? Йона отговори, имам всяко право да съм едосан до деня на смъртта си. И той каза, добре е да не годувам даже до смърт. Ето един пророк, който бе толкова раздразнен, толкова едосан, толкова изпълнен с ярост към Бога, че каза, не ме интересува дали ще живее или ще умра. Моето служение е един провал и цялото ми страдание е било напразно. Аз прекарах три дни и три нощи във вонящия корем на онзи кит и за какво? Бог промени всичко за моя сметка и имам всяко право да му бъде ядосан. Много християни са като Йона. Те чуват, че имат право да бъдат средите на Бога. Те си мислят, аз се моля, чета Библията, покорявам се на Божието Слово. Тогава защо всички тези беди са се стоварили в живота ми? Защо не виждам благословенията, които Бог ме обеща? То не провали. Най-голямата опасност от тоенето на гняв и раздразнение срещу Бога е тази, че е възможно да премине отвъд границата на отешение. Възможно е да достигне до момент, в който вече не сте в състояние да бъдете докоснати. Това е точката, в която нищо никой не може да ви отеши. Еремия пише, глас се чува в рама, ридание и горчиво плакане, Рахил оплаква чадата си и не иска да се отеши за чадата си, защото ги няма. По времето, когато Еремия написа това, Израел бе отведен в плен от асирийците. Техните домове бяха изгорени, опустошени и всичките им лозя оставени да запустеят. Ерусалим бе превърнат в купчина камъни, навсякъде около себе си те не виждаха нищо друго, освен развалени и пустош. И така Еремия използва Рахил, прародителя на Израел, като плачещ образ, който е толкова смутен, виждайки децата си отнети и нищо не би могло да отиши. Всъщност Еремия казваше, че тези плачещи израелтяни бяха толкова дълбоко опечелени, че бяха извън всяко утешение. Еремия не можеше да ги успокои. Безполезно бе дори да опитва да говори с тях. Те си мислиха, че Бог бе допуснал робство и имаха право да бъдат огорчени спрямо него. И ето е опасността. Когато те им нашите въпроси и оплаквания прекалено дълго, те се превръщат в раздразнение. Тогава нашето раздразнение се превръща в огорчение. И накрая огорчението не се превръща в ярост. В този момент вече не слушаме изобличение. Божието Слово не ни въздейства и никой, нито приятел, нито пастир, нито съпруг или съпруга може да не достигне. Ние се затваряме за всяко увещание на Святия Дух. За тези, които признават, че са близо или дори преминали отвъд границата на отказване на отеха, има добри новини. Божието Слово казва, че има надежда. Така казва Господ. Въздържи гласа си от плач и очите си от сълзи, защото делото ти ще се възнагради, казва Господ, и ще се върнат от земята на неприятеля, с други думи с припоча с приоплакването, аз ще те възнаградя за твоята вярност. Затова, любезни мои братя, бъдете твърди, непоколебими и преизобилствайте всякога в Господнето дело, понеже знаете, че в Господа труда ви не е празен. Възлюбени вашите плачове и молитве не са били на празно. Цялата ви болка и сълзи са били цел. Бог ви казва: Мислиш, че всичко ще свърши. Виждаш единствено обстоятелствата около себе си. Неуспех, разруха, никакви резултати. За това си казваш, това е краят. Но аз ти казвам, че това е началото. Аз виждам наградата, която предстои да излее върху тебе. Аз мисля добри неща за теб. Прекрасни неща. Така че спри да плачеш. Скъпи светия, позволи на Бог да те изцели от цялото окручение, гняв и ярост. Преди това да те разруши. Може да виждаш само разруха в живота си, но той вижда възстановяване. Нека сега Той те възстанови от опустошението, което те заобикаля. Той ти мисли само доброто, защото Той възнаграждава тие, които го търсят. Алевое!